Много съм ентусиазирана. Увериха ме, че изобщо не е опасно. Чувствам се така, сякаш ще скоча наистина. Замайвам се малко. Например, голямото виенско колело много ми харесва, но ми се завива свят. Качвам се заради внуците, но получавам световъртеж. Но когато сляза, усещането е невероятно. Така ми е добре. Някой ден ще скоча с парашут. Казаха ми: идвай! Мога ли да скоча? Разбрах, че са платили на дубльорката. Хайде, да скачаме! А ти снимай. Всъщност беше проста работа. Помисли си, че само ще стане по-сложно с монтажа. Ако има дубльорка, това може да го направи. Давай, давай да скачаме. Ти снимай. Спартак! Спартак! Отдолу имаше дюшек. Само трябваше да скоча. С един човек, закачен отзад, което най-много ме плашеше, защото беше огромен и можеше да ме размаже. Но все пак постигнах своето и го направих. И много ми хареса. Направих го 2-3 пъти и страшно се забавлявах. Очилата ми пострадаха. Амадор възлага на Тео да шпионира Йоли, да следи какво прави, с кого се вижда и така нататък. Затова Тео я проследява една нощ. И го виждаме, че всъщност се оказва в свои води. Йоли, какво съвпадение? Съвпадение друг път. Следиш ме. Аз? Не, аз всяка вечер съм тук. Диджеят ми е приятел. Така ли? Как се казва? Ами, диджей Макей. И той се развихря, оставя се на нощта и тя го подвежда. Нощта го обърква. Вживява се твърде много. Ей, нахалник! Не им се давай. Трябва да се цениш повече. Нали? Вярно е. Мисля, че е много хубав момент за Енрике в този смисъл. За мен си струваше и като персонаж, и като актьор. Имам предвид самия факт. Виктор Палмеро, който играе ролята на Алба, да излезе от групата, с която сме се засичали в някои сцени, и да изградим отделна сюжетна линия. Това ми даде възможност да го открия като актьор, да усетя тази магия, която се случва, когато работиш с някого, с когото се разбираш добре, когато всичко тече естествено. Това е най-прекрасното нещо за един актьор. Освен това, работата на Виктор е изключително сложна. Трудно е да си непрекъснато на високи токове, да играеш ролята на транссексуален с забавен диалог, на щурото 20-годишно момиче, което иска да граби от живота с пълни шепи. Оставяш всички да те пипат. Тя винаги ме защитава от мъжете. Понякога ми почиства гърдите. Много си лесна. Лаура? Доня Фина, дръжте се! Спасете я, моля ви, само тя ме разбира. Успокойте се, стабилизиране. Да вървим. Още веднъж. Тичай, глупако! Вечеряхме гратис. Вие сте разрушителна. Все едно излизам с Парис Хилтън. При това ме срещна на години. Тя иска да развълнува Амадор, да му предостави силни изживявания, за да забрави нещастната си любов, която го кара да се чувства провален. Спасете я, моля ви! Само тя ме разбира! Спасете я! Успокойте се, стабилизирана е. Затова тя го забърква в много каши. Но накрая той признава, че вече не мисли за любовта. Изживял е много наситен на емоции ден. Наистина беше много забавен епизод.